Хубава си, моя горо, миришеш на младост. Какво е патриот? Какво е родолюбец? Да обича страната, да те наричат безумец. Аз съм българин и силна майка мене е родила. От дете с любов към родината дарила. Аз обичам всеки къс от тая земя, всеки хълм, ливада, всяка планина. Помня меч и ятаган, помня и секира. Който падне бой за свобода, той не умира. Българио, за тебе те умряха. Една бе достойна ти и те за тебе бяха. Борци за свобода, борци за идеали, за светлото ни бъдеще живота са си дали. Въстаници, поети, воеводи, опълченци, четници достойни, зарекли се в клетви. Сърцето им вулкани, кръвта им буйна лава, пламъкът в очите, 13 века слава. Вярата ни силна, българска свещена, поднасяме венец, помним всяка жертва. Априлското въстание, планетово батак, опълченците на шика, годините на страх. Духа ни не склониме, твърд като скала, от Дунав до Родопите родината е една. Името България с почит аз изричам, оставам гордо тук, българин да се наричам. Но вселяваш в сърцата ни само скъпи жалост. Искам да погледна България свободна, повтарям тези думи и подвига им помня. Ботев, Раковски, Стефан Караджа, Левски, Бенковски и тези слова. Събуди се, като вихър над Балкана, както българския лъв е сила необуздана. Родино, мила майко, не ще те изоставя, дедите си вовеки няма да забравя.